Здравейте на всички, аз съм барабанистката на Dirty Girls. Сигурно сте чували за Dirty Girls, а те, които не са, сте сгоденяци. Слушайте музиката на Dirty Girls, гледайте техните клипчета, но така. Аз съм, знаете, вече ви казах, и днес ще си поговорим малко за мен. Сигурно съм, че другите имат техни клипове, но сега е май ред. Аз съм обикновено момиче, което обичам много да пее. Но обичам също и да уча като математика, английски, български и много различни неща. Но сега да ви покажа нещата, които аз много обичам. Аз обичам да чета книги. Това е Ян Бибиян, много ми харесва. Ще като малка я прочетох цялата. Толкова беше интересно, че няма как. Обичам да уча предмети, английски, такива. I like what three girls. Аз харесвам много Dirty Girls. Обичам да чета енциклопедии, любимото ми нещо. Обичам да чета тук пълни с различни неща. Планетата Земя, по течението на реката, под земята, светове миризма, за човешкото тяло, най-различни и интересни факти. Много обичам да чета за това. Обичам най-вече да чета енциклопедия. Това е моята най-голяма енциклопедия, моята първа голяма енциклопедия за всичко на света. Но хайде да не говорим сега само за четене. Аз съм момиче, което разбира се обича и филми. Всеки би харесва филми. Обичам филми, които са забавни, интересни, смешни. Тук съм ви подготвила да ви покажа още. Трябва да ги гледате, но хайде стига само за мен. Да ви кажа, слушайте песните ни и скоро ще се запише новия ни диск Dirty Girls. В него са включени два диска, в който ще има няколко песни на всички, или само дуети, или само на една от нас. Но поне ще ви хареса. Купете го, няма да е на много висока цена. Но да продължаваме. Само да ви кажа, пишете коментари за Dirty Girls. Ако харесвате Dirty Girls, не напишете коментари, но ако не го харесвате, вие не сте човек, който харесва музиката и интересните неща. Музиката вдъхновява много неща. Аз съм се вдъхновила, разбира се, от музиката. Вдъхновила съм се не само от музиката. За да пея песни трябва друго. От местата, които ходя, но музиката ме забавлява много и затова реших да стана барабанистка, но аз съм певица. Може да се каже, че обичам много да пея и да свиря на барабани. Като малка обичах да свирих, но още като нямах барабани, но после свирях първо на кови, на какво не, но после като станах на 10 години получих барабани и започнах да свиря. Започнах да пиша свои песни и така с моите приятелки Сиена и Гери. Гери ми е сестра, Сиена е наша приятелка. Започнахме нашата кариера като Dirty Girls. И да ви кажа пак, гледайте Dirty Girls. Това е най-добрата група. Чао!